И тази седмица се намираме в клиниката по детска клинична хематология и онкология в УМБАЛ Царица Йоана Исул. При мен отново е професор доктор Искра Христозова, детски онкохематолог, и продължаваме темата. Днес ще си говорим за пътя на вече диагностицираните деца с онкозаболяване. Здравейте! Здравейте! Днес продължаваме тази тежка за мен тема. Разкажете ми как се случва самата диагностика, как диагностицираме едно дете с рак, какъв точно е рака и през какви изследвания и прегледи минава едно детенце. Така, първо, когато лекаря, нали, общо практикуващия лекар се усъмни за такова заболяване, насочва детето в специализирано заведение. Три са в България. Това е нашата клиника в София, в Пловдив, в УМБАЛ Свети Георги, е детската онкохематология, и във Варна, в Света Марина, също има клиника за детски онкологични заболявания. Сега зависи, аз ви казах в предишното предаване, че може да има различни локализации и различни методи да се използват за диагностициране. Mm-hmm. Аз споменах дете с левкемия, първо се прави обикновена натривка и задължително се прави костно-мозъчна пункция. Не само това обикновена натривка. Това стресиращо ли е за детето? Прави се супойка. Супойка и то не разбира. Така, ясно. Така че това му спестяваме. И освен обикновеното микроскопско изследване, прави се и цитогенетично изследване в специализирани лаборатории, горе на Дървеница. Освен това, един колега в Пловдив също работи и на него се изпраща, и така се събират данни, за да се постави диагнозата. Един вътрекоремен тумор, когато се диагностицира, първоначално ехография, може да се наложи да се направи и компютърна аксиална томография, ядрено-магнитен резонанс. Uh-huh. И разбира се, при солидните тумори много важно е хистологичната диагноза. Операция, ако е възможно, напълно да се премахне съществуващия тумор или да се вземе задължително биопсия. Защото различните тумори отговарят на различни лекарства и да се подбере най-подходящото за даденото заболяване, за дадения тумор, лечение. Mm-hmm. Разкажете ми какво се случва след самата диагноза, през какво минава семейството, като тук говоря не само за лечението на самата болест. Разбира се, стрес. Хората, и понеже тези са редки заболявания, не могат да си представят, че примерно детето точно от това е болно. А когато се постави диагнозата, има различни реакции. Някои хора се мобилизират и веднага искат да направят, веднага да се започне лечение. Други хора се колебаят, не вярват, искат друго мнение, искат да отидат в чужбина. Мислят, че нещата там са по-добре. Mm-hmm. И понякога в това лутане се губи време, което е много ценно, за да се започне веднага лечението. Разбира се, нали, може да се случи, ако има други дете или други деца в семейството, те малко да бъдат забравени. Защото хората се сторачват в болното дете. Разбира се. И се борят за неговия живот. А другото дете, което е все още малко и не може да разбере, се смята за пренебрегнато. И тук има проблем. Да. Вие насочвате ли вашите пациенти към някакви организации или сдружения в подкрепа? Ние имаме такова сдружение, което се направи от родители на оздравели деца. Нарича се Златната панделка. И даже тук в Исул е тяхното седалище, бих казала. Те деца, които в момента идват за изследвания и чакат да станат готови изследванията или да бъдат приемени в болница, могат да отидат там и да стоят. Има психолози и хора, които се занимават с тях. Те организират и лагери на вече на оздравели деца. Наричат ги бойци.
защото са преминали през огън и много сме благодарни на тази организация Златна панделка, защото помага. По време на пандемията те, понеже майките не беше редно да излизат, да. Доброволци продукти носиха, заявки, лекарства. Освен това, доброволци носят изследванията, защото много хора, които са от провинцията, не познават София. Да. Ако трябва да се носи на Дървеница, ако трябва да се носи изследване до Трета градска, до Александровска болница, те не могат да се ориентират и тези доброволци ни взимат и носят изследванията. Така че много ни помагат. Да. Вашата болница се слави, поне така съм чувала, с едно от най-доброто детско раково отделение в страната. Чувала съм дори, че семейства от чужди държави идват при вас. Какво вие имате, което други отделения нямат? Ами аз ви казах, че са три в България. Да. И ние работиме по единни схеми. Ние даже се събираме на така организирана конференция, където се обсъждат и се дават стандарти в Министерството на народно здраве. И в София, и в Пловдив, и във Варна се работят по единни протоколи, да. И е единно лечението. Сега много сложно е да дойдат чужденци, защото те трябва да заплащат. Да. Не знаете, здравната каса. Имаше периоди, когато си идвали наистина чужденци, когато нямаше такъв домен здравната каса и да регулира то нещата. То може би и преди COVID, защото сега е по-сложно. Ами, даже преди COVID вече, когато здравната каса трябва за всяко дете, всичките документи да бъдат готови и направени, един чужденец не може така да дойде. Няма законова постановка, по която да остане. Не сме частна болница. А няма частно детско заведение все още за онкологично болни деца, където може би биха могли да преглеждат, да диагностицират и да лекуват чужденци. При нас е още това вече, преди ви казвам, ставаше и имало е. От Македония са идвали, да. Гърци са идвали, но сега няма такова нещо. Тук имам един въпрос. Кога ракът е нелечим, но по-скоро бих попитала кога ракът е лечим, в колко процента от случаите, колко деца се излекуват и излизат живи и здрави от... Ами вижте, по статистики над 75% от децата могат да бъдат излекувани общо. Това е световна статистика. Mm-hmm. Левкемиите вече над 80-90% могат да бъдат лекувани. Mm-hmm. И самата прогноза на заболелите от рак зависи първо от хистологичния вариант. Най-вече от клиничния стадий, т.е. степента на разпространеност на първия процес, mm-hmm. на туморния процес. Първи стадий може само с операция. Но вече трети, четвърти стадии трябва химиотерапия, четвърти стадии, това са далечните метастази. Да. Има и такива деца, които могат да бъдат спасени и да имат шанс. Случва се, но много по-малко, отколкото да кажем един първи стадий, където над 90% пациентите могат да бъдат излекувани и да забравят. Ето защо не трябва да се чака. Мисля, това не трябва да се чака. Най-важното е бързината да се реагира и да не се бави човек с мислене, че ако отиде в чужбина, ако уреди нещата, а това е сложно. Това не е време. Лесно. Това е време. Да, което е много ценно. Кажете на родителите, дайте им някакъв съвет, прегледи или изследвания, които да не пропускат всяка година да правят на своите деца. Ами когато усетят, че едно дете не вирее и не се чувства добре, веднага трябва да потърсят лекарска помощ, не да се задоволяват от това, което ще прочитат в интернет и да почват да го лекуват. Да. Сега, винаги, аз така мисля, че един лекар, когато не може да се усети за какво се касае, ще го изпрати на специалист да прецени. Ако да. Отиде при някой специалист, друг, не онколог, може пък той самия да се усъмни за онкологично заболяване и да го насочи. И както така, казвате, че по-добре да се усъмни в нещо по-тежко и да не излезе, отколкото да. Да, да излезе.
Много ви благодаря и за днешното интервю. С вас ще продължим следващата седмица, когато ще си поговорим малко за самото лечение.